Представяме ви Астробижу. Всичко около нас е енергия. Според астрологията, всеки от нас има свой собствен камък, който съответства на енергията му и на цялата му същност. Астробижу – най-хубавия подарък за новата година. Бижу от полускъпоценни камъни, изработено специално за вас, съобразено с вашата дата на раждане, зодия, желания, сфера, в която искате да се развивате и да имате успехи. За всеки човек може да се направи уникална комбинация от камъни, не само според неговия зодиакален знак, а според това каква е нашата цел. Ние ще го изработим лично за вас. Спрямо годината, датата ви на раждане и желанието ви ще подберем камъни, които да съответстват на вашата енергия. Всичко около нас е енергия. Дали ще е енергията на мисълта, слънчевата енергия или енергията на водата, ударите на сърцето или енергията на усмивката, важното е да я съхраним и да я запазим. Астробижу – страхотен подарък за хората, които обичате. Гривните ги получих като подарък от една моя приятелка и отначало гледах на тях единствено като аксесуар. Постепенно забелязах, че ми се случват някакви късметлийски неща все по-често в живота. И сега вече почти всеки ден си ги нося. Обадете се още сега и поръчайте вашето Астробижу само за 40 лева. Какво ще подарите на близките за празниците? Красив, уникален, персонален подарък, който ние създаваме за конкретен човек спрямо неговата дата на раждане. Така вие няма да подарите само красота за близките си. Ще подарите и пожелание за любов, пари и късмет. Обадете се в следващите 30 минути и ще получите 10 лева отстъпка от всяко поръчено бижу и консултация за вашите камъни. Вземете вашето Астробижу. Започнете новата година с нов късмет. За мъжете идва в подходяща гривна, за дамите гривна и колие. Само за 30 лева вие ще получите уникален подарък – Астробижу. Обадете се още сега и поръчайте вашето Астробижу в страхотна опаковка. Не е ли това подаръкът за нова година, който търсите?